Писмото на Бориса сложи край на мъките на двамата стари люде чак в началото на четвъртата неделя. Но сега Ния Глушева още повече искаше да види сина си. Мехремите на баба Пауна успокоиха лошата сила на раната, но тя още не заздравяваше и продължаваше да гнои. Знахарката казваше: "Това е от коста. Кост по-трудно здравей. Но мина лошото. Мина. И това руже за преварената вода. Аз от тебе ще го знам. Човек се учи. Аз преди сипвах ракия във водата. По-люта ракия. Да не е нещо урочаса на водата. Сега разбирам. Като мине през огън, пречиства се от всичко. Става лековита вода." Ружа Кузманова бе учила до втори клас. Такова училище имаше по това време в Тебрища. И знаеше как да се пречиства водата от зарази. Учителят Милош Банков поучаваше децата в училището и за чистотата на тялото, на храната, на жилището. Поучаваше той и възрастните в Тебрища на разни полезни неща. Баба Пауна вече по-рядко идваше при болния. Ружа Кузманова беше по цял ден при него, а той сам можеше да превързва раната си. Започна и да става, тъй, по няколко стъпки из стаята. Кузман Велянов бе му намерил един як дрянов бастун, но той беше още много слаб. Стопила го бе съвсем злата рана. Като преболя раната и Борис се поуспокои, душата му живя скръб. Това беше от голямата му немощ. Обърна се погледът му навътре, премрежи се и се унесе. Сега Борис мислеше за смъртта, за своя страх от смъртта, за своята ненаситна обич към живота. Той бе срещнал смъртта и се оплаши от нея. Това не беше обикновен страх и само страх. Той миг на страх пред смъртта беше и миг на душевно крушение за него. Оказа се, че той обичаше своя живот повече от всичко друго. И от народа си, и от народното дело, на което се бе посветил, и от всичко, що мислеше за свое най-голямо достоинство. Страхът от смъртта се бе оказал по-мощен в сърцето му от всички негови душевни сили. Ето мярката за всяка човешка сила. То е страх, който обледенява сърцето и спира всяка друга мисъл. И той тъгуваше за себе си, за всички други люде, че бяха смъртни, че трябваше да се боят от смъртта. Скърбеше, че бе открил в себе си той грозен страх. Колко бе щастлив преди да го познае, какъв светъл покой владееше в душата му и каква непрестанна радост. Но той се мислеше също: трябва да е голяма душевната сила на човека, който не се бои от смъртта. Георги Павлев не се боеше от смъртта. Или може би е още по-силен той човек, който познава страха от смъртта и може да го надвие. И може би пак Георги Павлев е такъв човек. Няма друга по-точна мярка за душевната сила от човека от страха пред смъртта. Борис тъгуваше, че бе показал душевна слабост. Човек е склонен да се залъгва, да се заблуждава за своите достоинства и не са чести такива мигове в човешкия живот. Мигове на изпитание, но те са най-важни. От страха пред смъртта иде и страхът от страданието, от всяко страдание. Борис се питаше, защо е обременен човешкият живот със страдание и защо идва смъртта да го прекъсне. Той скърбеше за човека и за живота му, а в тая скръб беше любовта му към човека. Тая невесела размисъл зрееше духът на милостивия. Мисълта му търсеше истината за човека и за живота човешки. Той беше още много млад. Мислите му не бяха винаги пълни и правилни. Пораждаха се според това, което му се случваше да преживее. И понякога идваха и отлитаха без свет. Понякога оставаха в паметта му, както и всичко, що му се случваше да преживее, и с това се обогатяваше душата му. С възстановяването на телесното му здраве, възстановяваше се още по-бързо и душевното му здраве.
Раната му бе започнала да гние и тялото му нямаше да се успокои, докато не изхвърли от себе си всяка прогнила частица, но сърцето му не беше се затворило за радостта. А радостта е здраве за душата. Тя дойде по-скоро, отколкото здравето на тялото. Сега, тук край него, беше Ружа. Той видя за пръв път блясъка на пролетното слънце между белите стени на тази стая. И в един миг, когато изтощеното му тяло беше жадно и за най-малка нежност, за ласка, измъченото леденеещо сърце беше жадно за топлина. Тя веднага завладя душата. Ружа Кузманова беше просто селско девойче, но тя беше много хубава. Надарена беше със здрава селска хубост и вля радост в сърцето му. Тя беше храбра, силна девойка, а той се нуждаеше от всяка помощ. Тя помагаше смело на баба Пауна, превързваше раната му, даваше му да пие мляко, подигаше го да погледне през прозореца, да погледа тържеството на настъпващата пролет. Прогонила бе от него мъката на самотата, студената сянка на смъртта. Върнала го бе към живота и той си мислеше, че на нея дължи сега живота си, както на родната си майка. Слаб и безпомощен, той се възхищаваше от нейната сила. Силни бяха ръцете, цялото им младо жизнено тяло. Тя го дигна еднъж на ръце като дете, за да сложи под него нова постилка. Силна беше и духом. Не трепереше от страх пред отворената рана, пред страданията му, а бързаше да му помогне. Когато Борис започна да се понатига и да ходи по стаята с бастуна си, Ружа го прегръщаше, за да го крепи. Прегръщаше и той през рамената или през тънкия кръст, за да се крепи. Така той еднъж е притисна силно до себе си, лицето й беше близо до неговото, леко побледняло, очите й горяха. Той е целуна. После тя седна на реглото и заплака. За нея тая целувка беше обречение. Вечер при него идваше Кузман Ведянов, после започна да идва и учителят Милош Банков, а те бяха председателят на местния комитет и секретарят на комитета. Банков беше към 30 и няколко годишен мъж, не много висок, с тесни отпуснати рамена. Имаше остър поглед и високо чело, което изглеждаше още по-голямо, поради тръпнатите назад коси, почнали вече да окапват. Лицето му беше дребно, само носът му се издаваше напред доста едър и ръбест. Той се усмихваше рядко, едва-едва, само с тънките си устни, но в очите му често просияваше топлина и съчувствие. Та личеше, че строгостта на лицето му беше привидна. В Дебрище беше от 5 години, откакто се бе отворило класно училище в селото. Задираха го защо не се оженял, а той отговаряше: «Даскал къща не храни, не мога да храня аз жена, неща да създавам бедняци». Сдружиха се те с Кузмана Велянов още като дойде Банков в Дебрище. И повече дружеше той с Кузмана, отколкото с другите учители в селското училище. Двама от тях бяха мъж и жена и той казваше: «Не завиждам на съпрузите и ничуви. От тех съвсем загубих охота за женитба. Е, снафи. За тех учителството е занаят, за прехрана. Треперят пред всеки грош. И деца... всяка година по едно». Още при една от първите им срещи той каза на Кузман Велянов: «Ти си родоначалник на пролетарията в Дебрище, макар да имаш калфи, чираци и дукена си. Нема голяма разлика между вас. Ще дойде време, ти или може би твоят син, ако стане колар като тебе, ще бъде принуден да затвори дукена си и да отиде като прост работник във фабрика за коли. Това ще стане с всички наши занячи. Е, някои от тех и сами ще отворят фабрики». Кузман не разбираше тия думи на учителя. Говореше той за по-далечно бъдеще.
Иванков продължаваше да обяснява на селския занятчия, що е пролетариат и капитал. Кузман започна да долавя по-нещо от приказките му, но пак дигаше рамена. Може така да е, даскале, що казваш? Ние сега с осиромашията се борим и децата си искам аз да изкарам еднъж от тая влажна дупка. Виждаш ли къщата ми за дюкяна? Живи сме погребани вътре. А калфите си аз не оставям гладни, доколкото мога. И на занаят ги уча, не крия занаята си. Затова ти говоря аз, душице честна, за пролетариат и за правда на земята, учеше го Ванков. Искам да пробудя в теб работническо съзнание. Винаги може да се посее здраво семе, да се просвети един ум. Ванков бе ходил да се учи в Битоля и Солун, после бе ходил по България и бе останал по-настрана от борбите в родния му край. Едва сега в Деврище се застоя по-дълго време и не беше никак чудно за човек като него, че се сдружи най-много тъкмо с Кузман Делянов, който беше буден селски човек, душевно здрав и чист. А Ванков имаше остро сигурно чувство към всяко здраво и чисто нещо в живота, както бе и непримирим спрямо тъмните страни на човешкия живот. В тая насока бе насочен и неговият ум, буден, тревожен, воинстващ и въоръжен със знание, до които бяха стигнали тогава малцина в Македония. България той бе станал член на Социалистическата партия на Благоев и като социалист се върна в Македония. Стана селски учител, за да бъде тъкмо сред най-отрудените, най-унеправданите свои братя. Той поддържаше връзката си с партията в България, колкото и да беше трудно това от тук, от Турция. Поддържаше връзки с някои свои тамошни другари от една неутолима жажда на ума си за все повече знания. От пламенна любов и преданост към великото дело на социализма, към своя народ. А тук Ванков беше неуморим сеяч на социалистическите идеи, колкото и да беше необработена тукашната почва. Ходеше той по някои от съседните села, познаваше го целият железник. Последователен, верен на себе си остана Ванков и когато влезе в редовете на вътрешната революционна организация. Кузман го помоли еднъж да му напише едно по-дълго писмо до Околийския комитет в Пресна. Не беше лесно за Коларя да пише. Ванков написа нужното писмо, но скоро трябваше да напише и друго писмо до комитета в града. Тогава двамата приятели влязоха в спор. Кузман искаше да пише на комитета, че от селския ханджия Анте Богоев могат да вземат по 20 лири за нуждите на местната организация. А Ванков твърдеше, че трябва да се вземат от ханджията барем 100 лири. Кузман беше обладан от мисълта околийската чета и селската милиция да нападнат нощем казармата, която се строеше тогава в селото, да я разрушат и да прогонят майсторите, а Ванков възрази. Ти искаш да предизвикаш гнева на властта върху цялото село и без никаква полза. Турците пак ще издигнат казарма в Дебрище. Ще кажем, че комити са една пада. Турците знаят, че комитите не падат от небето. Да пишем града, нека те решат. Ти нямаш ли ум да решиш? С този спор започна обречението на Ванков в народното дело, а Кузман Велянов по-своему го насърчаваше и се мъчеше да говори с негови език. Ти пак си мисли, даскале, за народите. Ама ето, нашият народ си е наш и от черно му е по-черно. Ванков сложи ръка на рамото му. Мършава, потреперваща, нетърпелива ръка. Усмихна му се с обич. Какво си мислиш ти, братко мой Кузмане? Как ли си ме разбрал? Ами като говоря аз за другите народи, не мисля ли за своя поробен народ? Но такава е нашата обич. Като обичаме своя народ, ние не мразим чужите народи. Не мразя аз и турския народ. Ами, даскаре, отвърна Кузман. Те, турците, и между них има добри люди. Има, Кузмане, има. Сега Милош Ванков беше секретар на местния комитет, а Дебрище беше център на железник. Той всичко вземаше при сърце и не му оставаше много време с работата му в училището,
със секретарството му, с книгите, които постоянно четеше. Но идваше често при Бориса Глушев от жажда да апостолствува и от нужда да ума си да бъде непрестанно в напрежение. Борис го слушаше с любопитство и му изглеждаше чуден начинът, по който Банков гледаше на човека, на реда в живота. Банков гледаше някакво високо и далеко напред, а Борис се ровеше в себе си. Банков говореше за класата на бъдещето, за капитал и буржуазия, за държава и религия, за банки и фабрики. Но Борис не можеше да проникне в дълбочината на тия големи проблеми на времето. Нямаше подготовка. По-ясен беше Банков дори за Кузмана, когато изказваше презрението си към селския поп, към Индюрина Синан Ефенди, който управляваше целия железник, към съпрузите Ничови, които бяха в Дебрищите въплъщения на еснавщина, на буржуазен егоизъм и самодоволство, към ханжията Анто Богев, който наистина беше тежък селски чорбаджия. В своята наивност Борис често спореше или пък се шегуваше с Банкова, който беше винаги много сериозен, много въодушевен и тревожен. Кузман обичаше двамата мъже с обичта и почита на прост човек, който съзнава стойността на науката и силата на просветения ум. Дошли бяха хубави дни за Борис Глушев. Освободи се умът му от мрачни мисли. Избистри се душата на младия човек. Ружа беше по цял ден при него и чудно беше къде намираше той толкова думи да й говори за всяко нещо, върху което се спираше мисълта му или погледа му. За небето и за малкото камъче, търкунало се там, долу на улицата. За далечните страни, които никога не бе виждали той, и за малкото пръстенче на ръката й. В нейно присъствие той изпадаше в едно особено въодушевление и като споделяше с нея всяка своя мисъл, той искаше цял да се влее в нея, да издигне към себе си, да я приближи до себе си. Ружа го слушаше и рядко ще промълви по няколко думи. Тя се учеше от него, стремеше се цяла към него. За нея той беше много умен, много учен човек. Тя пиеше с жаден поглед светлината в очите му, милаше с ненаситен поглед бледото му лице, заглеждаше се дълго в чистите му бледи ръце, ослушваше се унесена пласа му. Всичко беше хубаво в него и чисто, но тя нищо не му казваше, не знаеше как да му го каже. Тя само го обичаше. А и по природа Ружа не беше склонна да изказва мислите си. Важните неща и сами се виждат и знаят. Така си мислеше Ружа. Може би защото не умееше да говори с хубави думи или се боеше да изказва мислите си. Тя беше много хубава, с жива, топла, чиста хубост. И това стигаше. Раната не се затваряше. Борис искаше да бъде здрав, а сякаш тайно и от себе си изпитваше радост, че раната му още не се затваряше. Тая рана бе го довела при Ружа и ако оздравееше, трябваше да си върви. Но защо да си върви? Той няма да се раздели с Ружа никога. Той ще се ожени за Ружа. Ето и сега вървяха те заедно, макар само между тия стени наоколо, и бяха щастливи. Подкрепен от нея, подпрян на бастуна си, той се спираше отдалеко пред прозорците, за да не го види някой отвън, и разглеждаше планината наоколо, цяла потънала вече в зеленина. Виждаше се от тук и целото село. Ружа му разправяше как се нарича всяко място по планината, чии бяха тия къщи долу, кои бяха людите, които се виждах от прозореца да минават по улицата. Когато двете по-малки деца не бяха в къщи и нямаше друг някой да им пречи, те двамата тръгваха по целия горен кат. Имаше горе още една същата и неголяма стая с голи бели стени и доста широк ходник. Работел бе цял живот Кузман Велянов и бе направил здрава светла къща за децата си. От към тая страна на къщата се виждаше дългата страна на казармата. По дворе се виждаха войници, които ходеха в безделие или се пощеха на слънце. Само това не може да търпи татко в новата ни къща,
казармата насреща. А тук е най-хубавото место в селото. Високо е. Вижда се цялото село. Руже, като се освободи Македония, той аскер ще се махне от тук. И татко вели така. Това бяха разходките им и като че им стигаше той малък свят между белите стени. Една сутрин закуската му донесе тетка Бисера. Тя беше дребна жена и на възраст с няколко години по-стара от брата си. С дълъг нос и тънки стиснати устни, очите й бяха възсиви и погледът им беше някак бавен, тежък. Не изглеждаше много подвижна, но Борис по цял ден я чуваше да ходи из къщи и долу по двора. Облечена беше с вехти кърпени дрехи, с похабена зацапана везба по тях и кой знае дали не бяха останали от майка или баба й. Селската руба не се къса, не се похабява бързо. Окасели бяха ръкавите, търцете изтърчаха напред, голи, кораби и възсинкави, си спъкнали жили от непрестанна работа. Тя остави закуската на едно столче и сама седна на другото. Хъпни си, даскале, каза тя едва размърдала устни, а в очите й друга мисъл. И продължи. Да си поговориме ние с тебе. Да си поговорим, тетко Бисеро. Ти редко идваш тук. Тя помълча и сетна отеднъж каза. Ти, даскале, подлъга наша Ружа. Аз съм и като майка. Виждаше се, че тия думи отдавна са тежали на езика й. Борис още не се бе докоснал до закуската. Той погледна внимателно жената, сякаш да се увери, че това беше наистина тетка Бисера и силно поклати глава. Не, аз не съм подлъгал Ружа. Аз, даскале, не съм слепа. Какво говориш ти? Не съм подлъгал Ружа, повтори Борис. Аз ще я взема, ще се оженя за нея. Тетка Бисера нито се помръдна, но в очите й проблесна светлинка. И пак помълча някое време. Сетне каза. Как го мислиш ти това нещо? Градски човек си, учител. Научих аз, че баща ти бил богат некогаш, пък и сега бил пръв човек в Преспа. И майка ти била от сой жена. Как го мислиш ти това? Наша Ружа си е селенка. Дали си го премислил, Хар? Борис никога не бе мислил за това, как би живял с Ружа, как би наредил живота си с нея. Но винаги му бе изглеждало просто и редно да се ожени за хубавата селска девойка. Нема какво да мисля, тетко Бисеро. Аз ще се оженя за Руша. Тетка Бисера го гледаше и не вярваше на думите му. Виждаш ми се добър човек, рече тя колебливо. Ама ще види. Голем грех е човек да си играеш чужда челят. Борис се приведе към нея от леглото си, похвати глава, очите му светеха изтълбоко. Не, не, тетко Бисеро. Аз ще се оженя за Ружа. Скоро, скоро. Той пак се отръпна и продължи загледа пред себе си. Моят баща и моята майка мислят само за моето щастие. Такива люди са те. Тетка Бисера стана. Поколеба се малко, погледна закуската на столчето. Хъпни си. И се отправи към вратата с малко приведен гръб, същръкнало на дире, зацапано на няколко места, кърпено кожухче, макар времето да беше вече топло. Сега Борис отеднъж се сети. Тъй, само от подканата й, преди да си тръгне. От гласа й, от цялата й външност, както й виждаше да си отива. Тетко Бисеро! Тя се спря и се извърна. Той продължи. Толкова време съм у вас, храните ме, аз пък не се изсещам. Ще пиша веднага на баща си да ми изпрати пари. Аз нямам нито един мангар у себе си. Тетката отпусна клетки скромно. Ти знаеш, даскале, ти знаеш. И добави с лукава усмивка. Ами ако се научи брат ми Кузма, той не дава дума да се рече. Борис се усмихна съучастнически.
Ние пък няма да му казваме. Нищо няма да му кажем. Аарон Даскале, ти знаеш. Лазар Глаушев най-сетне научи къде лекуваше раната си Борис. Каза му Йоан Сърчар. Оговориха се двамата да отиде ние в Дебрище да види сина си след толкова време. Ние се приготви набързо за път. Но Сърчарът взе да се колебае. Трябвало да кажат на Никола Мешев за това пътуване. Лазар прати чирака си да повика учителя в Дюкяна. Още като чу Мешев какво бяха решили те двамата с Йоан Сърчар, зачерви се и сърдито помръдна с въз дебелите си устни, но премълча гневните думи, които дойдоха на езика му. Той каза тихо с потреперваш глас. Борис скоро ще оздравее и тия неща, господин Глушев, не са редни. Знам, отвърна Лазар. И ако не ни позволите, моята жена няма да отиде в това село. Но си рекох, тя е умна жена и нищо няма да сбърка. Пък и Борис лежи болен от тия люде. Не е някаква голема комитетска тайна. Щом не може, учителю, все едно, че нищо не съм ти казал. Нешев седеше до него умислен и не отговори веднага. Червилината по мършавото му тясно лице бързо изчезна, той си още по-строго дебелите си вежди и каза без да погледне Лазара. Тя иначе би могла да свърши добра работа с това пътуване. Каква работа, учителю? Изви Лазар поглед към него. Нешев попипна с бързо нервно движение татарските си мустаки и продължи пак без да погледне Лазара. То се знае. Ако сте съгласни вие с нея, ако и тя е съгласна, има и немалка опасност в тая работа. Това тя ще реши. Но ти кажи да чуе какво би могла да свърши. Учителят се понамести на миндерчето до него, поприведе се към ухото му. Приготвили сме два товара за железник за тамошния район. Опинци за хората на Чендов, дрехи, тютюн, но има и 6 пушки, патрони, няколко бомби. Така с нея ще мине по-лесно. Жена, никой няма да обърне внимание. В случай на нужда ще каже, че пътува при дъщеря си, която е учителка на село. Сега се умълча Лазар. Той беше готов да попита, ами защо тъкмо с нея? Защо не ги изпращате с някой тамошни селяни? Но Лазар нищо не попита. Не би могъл да отхвърли задача, която му се възлага. То беше за ния, но все едно. Никола Нешев сякаш прочете мислите му. Селените напоследък много често ги претърсват, каза той. Стига да ги срещнат за пти или аскер или колчи. Но, сви той вежди отново, може да се намери друг начин, разбира се, ако сметаш, че не ни е за пръв път. Лазар отговори. Ще питам жена си, учителю. Тя ще реши. От нея се иска това нещо. Той не издаде с нищо голямата си тревога за ние. Със скрита тревога заговори той с ние, като се прибрава вкъщи вечерта. Тя не го изненада с отговора си. Щом си иска тая работа от мене, аз няма да откажа. Днеска целият народ помага. Да е за мене, започна Лазар. Нема и да помисля. Не, не, аз ще ида. Дери така бехме решили. Нешев казва, че с тебе товарите ще минат по-лесно. Ние се опитваше да разпръсне тревогата, която се чувстваше във всяка негова дума, помехнали му глас. Тя каза. Ще гледам да се справя добре. Ами ние детето сме си дали. Да за нас ли ще мисли? Барем ще го видя, милия. Най-важното в тая работа е човек да не губи смелост. Каквото и да се случи. Ех, и Бог да помага, рече ние. Те и двамата се пазиха да не покажат слабост най-напред помежду си от голямата грижа един за друг и да се насърчават взаимно в изпитанието, което приемаха заедно. Ако се случеше беда с ние, тя нямаше да бъде по-лека и за Лазара. Те знаеха това и двамата. На другия ден
Щом започна да се свечерява, ние и Лазар излязоха вън от града с по някаква дрешка на ръката. Полека-полека, както подобава на стария люде, на приятна разходка по пътя за Железник, хубавата пролетна вечер. Като се поудалечиха от града, те се отбиха малко от пътя и седнаха на един тревист бряг да си починат. На много места из полето наоколо се виждаха люде. Тъкмо беше време за прекопаване на пролетните посеви. Слънцето вече залязваше оттатък Железник. Във въздуха се носеше дъх на млади, напечени от слънцето треви, свежият ободряващ дъх на мащерка. По пътя се зададоха вече привършени копачки, надалеко се чуваха гласовете. Мина и босоного момченце, дигнало снопче трева, след него подрънкваше с пиринчено звънче Калешо Агне. Скоро се занизаха по пътя и други работници и преди още да се стъмни добре, полето наоколо опустя. Вече потъмно от към града се дочу тропот на коне. Лазар и ние излязоха отново на пътя. Спряха там в тъмнината три натоварени коня. Мярнаха се край тях две сенки и се чу изтихо гласът на Никола Нешев. На добър час! Помогнаха на ние да се качи на един от конете, подадоха и повода. Лазар мълчаливо притисна ръката й. Тя се приведе към него. Не се изоставя, докато се върна. Айде, Боже, помагай! Чу се гласът на селянина, който трябваше да придружи ние до Дебрище. Той подкара конете. Айде, ди! Ние се прекръсти. Трите коня затропотиха по пътя и скоро изчезнаха в тъмнината. Чуваше се още някое време само тропотът на копитата им в нощната тишина. По целият път до Дебрище нощните пътници не срещнаха жива душа. На няколко пъти дочуха само хлопотари. Някъде в страни от пътя нощуваха овчи стада или друг някакъв добитък. Ние трябваше много пъти да се бори с дрямката си, от страх да не би да падне от коня. Но тя не беше свикнала да язди и скоро болките в кръста и в нозете и вече ня оставяха да задреме. Час по час сърцето й потрепваше и от страх пред лоша среща. Пътниците наближиха Дебрище преди зори. Двама дебрищани, работници на комитета, ги посрещнаха вън от селото. Те трябваше да се погрижат сега за опасния товар. Ния слезе от коня като с откъснати нозе и другарят я заведе чак до новата порта на Кузман Велянов. Когато влезе майка му в стаята, Борис още спеше. Дълбок е сънят на щастливите млади люде. Ние седна безшумно на столчето до леглото му. Почнало бе да се развиделява и тя виждаше ясно лицето на сина си. Хубаво беше това лице в спокойния си здрав сън, а майчината обича ненаситна. Ние не можеше да откъсне поглед от него след толкова страхове и тревоги, но не искаше да прекъсне съня му. Майчински търпелива и в най-голямото си желание сега да отвори той очите си, да чуе гласа му. До нея стоеше тетка Бисера и тихо се изкашля. Борис се раздвижи. Той позна майка си още като потрепнаха клепките му и бързо протегна ръце към нея. Майчице! Като го прегърна, тя и нацелува също както някога в люлката му. Той нежно я поотстрани, без да изпуща от ръцете си. И попита тетка Бисера. Къде е Ружа? Тетка Бисера бързо излезе и беше смешна така забързана. Ружа влезе в стаята и се спря близо до вратата. Зад нея се показа и тетка Бисера. Ния Глушева дълго гледа девойката, погледна и сина си. Тя всичко разбра. Той каза. Това е моята годеница, майко, Ружа. И нетърпеливо додаде. Погледни я, майко. Още не беше мислила ние за женитбата му. Много млад беше той. Но сега сърцето й затрепера. Ружа беше много хубава и тя в нищо не можеше да укори сина си. Ружа беше хубава.
Това е най-важното за жената. Но имаше и друго най-важно нещо за всяка жена. Да има добро сърце. Това Ния не можеше да знае за чуждата щерка. И каква е тя още, родена в това планинско село? Сърцето на майката трепереше. Борис си каза: откъснах си, майко, едно зелено клонче от планината. Ния разглеждаше рубата на девойчето, която трепереше от чистота. Погледна ръцете й, после пак дигна поглед да срещне очите й. Топла вълна премина през майчиното сърце. Тя отвърна на сина си: нема да те накарам аз да го захвърлиш, сине, щом си го откъснал веднъж. Тя стана, пристъпи към Ружа, улови ръката й, а не сваряше очи от лицето й, сякаш да проникне до самото й сърце. Девойката се наведе и целуна ръката й. Ния Глушева я погали с другата си ръка по лъскавите гладки коси.